Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Георги Иванов повдига една изключително интересна тема, която е свързана с това, кое поколение пилоти може би е най-талантливо в историята на спорта, дали ерата на състезатели като Шумахер и Хакинен, дали Сена, Прост, Менсел, Пике. Много трудно е да се правят винаги сравнения между пилоти от отделни генерации, но като цяло генерациите като брой изключително високи като качества, постижения с пилоти на топ ниво могат да се сравнят. Според мен е настоящата генерация пилоти е най-добре подготвена и в най-високо ниво на професионализъм реално на всички членове, които са в нея. Реално в момента имаме изключителен брой невероятно талантливи, силни пилоти, работили през целия си живот за това да достигнат до Формула 1. И като цяло тази генерация е изключително добра. Сега, факт е, че тя е доминирана, речем в момента, от Макс Верстапен, е по-скоро свързан с развитието на техниката, но за мен на невероятно високо ниво, като подготовка, като талант, като възможности са и Шарл Люклер, и Ландо Норис, и Джордж Ръсъл, нали, говоря за по-скоро последното поколение, Алекс Албан също. Дори мога да пропусна някого. Сайнц в някаква степен. Просто това са пилоти, които са на топ ниво. И това е цяла една група. В миналото, когато примерно говорим за ерата на Сена, Прост, Менсел, Пике, действително техните възможности бяха също на изключително високо ниво. Но това бяха една много по-малка група пилоти, които реално оспорваха славата помежду си, а около тях имаше една цяла група от пилоти, които изобщо нямаха качества, дори част от тях да бъдат в Формула 1. Защото, примерно, Нелсън Пике имаше един съотборник, Рикардо Цуниньо, който беше доста посредствен пилот. Или, да речем, Сена в един период от кариерата си си избра Саторо Накаджима, за когото лобираха Хонда, разбира се, но да бъде негов съотборник. Нали? Или Джони Дънфрис преди това, когато всичко зависеше от Сена. Тоест, пилоти, които независимо от победата на Дънфрис в Люман, но те не бяха на същото ниво. Нямаха тази подготовка, този поглед, тези възможности, които имаха лидерите. В по-предходните епохи, да речем, отново, нали, ако се върнем към периода Джеки Стюарт, Фитипалди, Ники Лауда, те са действително също изключителни шампиони, невероятно добри пилоти, изминали различен път, за да стигнат до спорта, но около тях пак така една група полупрофесионалисти, нека така да ги наречем, а пък още по-назад в историята на спорта има периоди, в които, да речем, около Фанджо, Мос, Гонзалес, Фарина и така нататък, Аскари, има огромна група от пилоти-джентълмени, които си плащат по един по друг начин развитието в Формула 1. Така че, мисля, че в съвременната епоха имаме най-добре подготвеното поколение, нека така да го наречем, пилоти, които правят и значително по-малко грешки, защото дори да се върнем през 90-те години, там имаше състезатели, които непрекъснато правиха грешки от това, че не бяха достатъчно добре подготвени, за да се качат в автомобилите от Формула 1. Сега това не изглежда точно така. Да, винаги е имало пилоти, които са били по един или по друг начин подкрепени много активно от някакви спонсори или от семейството си, има и такива и сега, но като цяло настоящата генерация, като генерация, като група състезатели е на изключително високо ниво и затова има и по-малко инциденти, в някаква степен по-малко опасности. Окей, самите автомобили, нали, развитието на Формула 1 също е такова, но това мога да кажа по въпроса. Нали, трудно е да сравним качествата на, да речем, Фанджо и Мос и качествата на Лауда и Фитипалди или след това с Прост и Сена. Във всяка една епоха има изключителни пилоти и невероятно интересни състезания. Просто
може би 80-те години са най-вълнуващи от гледна точка на това, че качествата на колите в различните шампионати са близки или едни успяват да вземат превъзходство, но още на следващата година то отива при другия отбор. И затова има тази постоянна смяна на шампиони, на победители, или на непредвидимост дори в развитието на спорта. Но сезон за сезон, общо взето, нещата пак са с доминация или по-скоро с превъзходство, да речем, в някакъв момент на Макларън, след това на Уилямс, при това на Брабъм, Брабъм обаче също Рено. Нали, всяка година има Ферари също в едно дълго продължение от време е в играта. И това прави тези години толкова вълнуващи наистина, защото страхотни пилоти на изключително ниво, които се състезават в коли, които в определен момент не са абсолютно с превъзходство над останалите. Тя да спечелиш, примерно, Ален Прост, винаги Бърни е казвал, че за него той е най-великият пилот на всички времена, просто защото е спечелил част от титлите си, от успехите си с кола, която не е била най-добрата. Така че това е нещо, което е много важно. Сега в ерата на Шумахер и на Хакинен също те бяха изявени лидери, постепенно вече започваше да се така изчиства цялата група състезатели в Формула 1, но те бяха над останалите, около тях имаше също доста добри пилоти, но сякаш пък бяха и по-малко. Нали? Там, да речем, групата Култарт, Монтоя в някакъв период от време, Маса или Еди Ирвайн, но Маса, да речем, с не тези възможности, които имаше Шумахер в по-предишния етап. За Ирвайн няма какво да говорим. Той самия си признавал винаги, че не е имал качествата на Шумахер. Нали? При едни и същи условия, с една и съща кола, при приблизително едно и също развитие, той не би могъл да постигне това, което постигаше Михаил. Така че има много пилоти, които сами са наясно с качествата си и с това докъде могат да стигнат, но Ирвайн, нали, никога не е бил в топ на състезателите в Формула 1, докато Хакинен и Шумахер правеха нещо наистина невероятно. Така че това бих могъл да кажа по въпроса, че наблюдавам една наистина уникално добра генерация от пилоти в момента и просто трябва да и се насладим и да изчакаме момента, в който може би най-после така ще успеят да се поизравнят малко силите в техниката, защото Формула 1 зависи в огромна степен от това с какво разполагаш като автомобил. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.